Во Вселовале первый дно от гулемиты села во Второклийский район со сусновното население Белгарии и Молдувани беше направен капитален ремонт на сградата на дом на културата. От начало започнаха от вин, покрива и фасада. Помогнаха европейските пари от грантови. Идеята за ремонт се зароди у кмета на селото от една житейска история. В 16-та година умря един родственник на Украината, Сряб Ждаида, умрял. И караме в този село, гледам една голяма стена, дом, далеко се вижда сметна, че то черко. И към неужели черко от си оставили, си развалили, не го направили. Карам поблизо написано, дом култура. Сега предната стена стови, но и всичко го няма. Аз тогава си казах, ай се разбия в пух и прах, но аз ще направя дом култура. И вот ние сразу се подключаваме, написаваме едно писмо в българското посолство и казаха, че скоро ще има грантови, написаваме си заявка и на обрадова, где-то через месеца, 3-4 беше. Казава, че половина милион не дава да заменим покрива на дом култура. Уже съглашихме да добавяме наши пари, за които парите не стига за всичкия покрив. И тук се явява друга програма за гагаузите и българите, програма САРТ, ако бяхте чули за нея. И оттам получаваме 1 милион и 250 хиляди лея, и вкладваме, и добавяме още 50 или 60%, сейчас ще точно не мога ви кажа, свои пари, да направим външния ремонт. Външният ремонт беше приключен в срок в края на 2017 година. Обаче местните власти не спряха и продължили да подобряват състоянието на сграда отвътре. Ако няма да направим вътре, уже, то няма да има смърт. Те падаш уже лепнината. Ние като напреш правяваме концерти, най-напреш си на пръчки проверяваме да не пане на някой на главата тази лепнина. Вот ние направяваме до... И се получи от декабрь 2017 до декабрь 2018 случай ремонт и вътре, и вънка. И в целом аз не помня точна цифра, но около 4,5, может быть, до 5 милиона стигна всичкото. И много добре се чувстваме в тази сграда обновена. Всяка събахлен, когато отивам на работа, даже съм горда. Това не е моя заслуга, но от всичките по малинко и то става работа. Единият пише проект, другия ръководи, третия контролира. И тъй се получава хубава работа и затова днес всички ти, които работят в Дома на културата, се чувстват уютно, топло и имат интерес да работят. Защото когато бяхме в студени стени и некрасиви, има разница. Разликата се вижда. Като беше свършена цялата работа и Дом на културата беше готов да работи на пълен капацитет, започна пандемия, периода на изолация и културният живот минаваше онлайн. Никой дори не е успял да се порадва на хубавите условия и възможности на Дома на културата. Дори по време на забраната на работа с физическо присъствие, екипът на културните работници продължили да се трудят и са се готвили за откритие на нов сезон. И това стана още през лятото тази година, когато във Валеперже пуснаха селска дискотека, която посещават младежи всяка събота вечер. Заради това беше купено светомузикално оборудване. Тази техника ни га купим при Марията га купи, буквално гдето си в конце прошлого года, в нас година. И га вземе тази техника за дискотеката. Ново оборудование, абсолютно нови акустически системи, нови усилители, нов полет, нова цвета музика. Това всичкото оборудование се взимаше за дискотеката и паралелно ни го използваме и на концерта. Плюс к тому, ни използваме още и тези апаратура, дето до сега беше у нас, дето до сега го ползваме. Тя се използва тоже сейчас, но в качестве мониторов уже се използва. За позвучка сцены. И последното, каквото ни направихме, открихме дискотека. Това голямо събитие, защото младежа няма къде да иди. Това все пак е село, не е град, дето може да идиш и в театр, и в различни центрове. Много благодаря на примар, защото че всичката апаратура, техника, която се закупи, той беше инициатора, да кажем. Да, той пита какво трябва и всичко, което трябва, което искаме, всичкото ние го имаме днес. Трябват ни сега повече хора си да танцуват. Но всичко има. Има хора, няма. Имаме хора, но... Аз все време го сравнявам с моя период.
Готовец бях млад. Коби штук. То нямаше място де да седнеш, и балкон, и пълно, да беше рис. Филмът е по-хубав и по-интересен. Дискотеката беше пяме като Сърники. Да. Беше весело, много беше. Но те школата тогава си имаше 950 човека, едната. И другата имаше още 200. Имаме повече от 1000 ученик. Сега си имаме 290. За двете. Едната са закрити съвсем. Остана една школа, един етаж. Умана ми останаха два етажа. На една школа. Бяха две пълни и даже ходеха на втора смена. Културната сграда е отворена всеки ден. Тук работи драматически кръжок, музикалната секция, танцевалният колектив. Понякога идват и възрастни хора да репетират песни на сцената. Тази година по инициатива на ръководителя на Дома на културата в различни концертни програми започнаха да включват народни автентични песни, запазени в селото от стари хора. Например, песен на Собат се отличава със тъжна мелодия, защото основно се изпълняваше по-рано на сватби, за булката, която трябваше да напусне бащината къща. Валентина Афанасьевна Митева вече е на пенсия, живее заедно с Сенеси и трима внуци. Цял живот е проработила в лозарската и градинарската бригада в колхоз. Нените връстници още помнят гласа ѝ и изпълнение на песни, защото Валентина Афанасьевна често беше канена в програмите на агитационни бригади или селски празници, или семейните тържества. Нейният репертуар основно се състои от народните песни, научни от родители или по-голямата сестра. Гато бях малка, нашите родители, тогава нямаше тесия на телефони и прочее. Телевизори рядко имаше. А пък се занимаваме вечерта, като шиеш там, умаляваш, се занимаваме шитьо, девочки по-рано предане. Като се легнем и родителите ще изпеят една песня или там друга. Вот тъй постепенно мне, как говорится, голос есть, и я начала увлекаться песнями. Сестра ми казва, аз ти давам някой моя песня, научи ги. Аз бях млада тогава. Ги научах, ти действительно пожилые, що тя прибеше, прикарала много, и тя още в глада, тя 39-та година. И тя знаеше очень такие песни, как да ви кажа, старинни, жизненни. То си тъй се изимало, наверно, от жизнята, а че станало песня. И вот и аз ги научах, и много пеях, тъй, по сватби, ходях, выступавахме везде. И хората им се нравеше. То е всегда, и по сегодняшний день, на вечер, гато беше тосия концерт, излягат и толкова не мога да се отърва, толкова да ме поздравлява. Вчера Людочка с ногами си доди, има един учителя. И доди ми изпровадат пак учителята, много здрави, привет. Га приветстват, и като от тебе такава свикерва хубо, има така хубав голос. Большое ей казва спасибо, казва она нас очень кай тронула. И я, как да ви кажа, сам благодарна, спасибо, че действительно по сегодняшний день хората всегда ме славят и всегда желают да чуят нечто ново. Let's go.
Валентина Афанасьевна тверді, чи пісента є безкрайна, то есть ця іма своє предназначення за всякі случаї вав живота. А Даніса забравя думіти, і Валентина записва ги вав удзелнта тетрадка. Гату ги позабравам нещо, ги споминавам розкрієте. А так те й дуже любича. Га сідай на работу, гату те як пат. Ти тешку ли, така завжди жените. А, Валя, гай ще й спіш някою пісню. Сіда гім пеях на работу. Ги розвлікавах. Уже кто утиваше таков возраст, бувава, чи ги забраваш. Но дету сам ги запомняла, ти дед постоянно си ги наныкаш, ти поне ги забраваш. А пак инак на фред почту хим знам всичките мотива, ето е всичкото и то, как жалко, че тако се мастерство, някой път викаме на внучката. Тя обича те си съвременните, такава, реках, че някой ще мяза по крови от нас да выступава. Тако се, но не се отчаявам. Думам, че всичко там жизна на тях още вперед. Във Валя Першия живе още една позителка на българска народна песен – Прасковия Ивановна Цвяткова. Активна жена винаги взима участие в различни мероприятия, защото тя е убедена, че традициите трябва да се пазят и да се предават на младите поколения. Прасковия Ивановна казва, че всяка добра ступанка твърди много работи и само песента е помага да се справи и живота изглежда по-лесен и по-красив. Я обедвай, мамо, меня не дейка не мамо. Я обедвай, мамо, мене не дейкани. С нощи отиду на пусти сиденьки, мамо. С нощи отиду на пусти сиденьки. Там си видях, мамо, мойто перву люби, мамо. Там си видях, мамо, мойто перву люби. Добре, от де знаете тези песни? Моята баба пяла, майка ми, сестра ми вот пее тоже. Аз още по-рано, ако помните, вие не знам, помните ли, имаме в село радиоточки. И пях през гора вървя, двама-трима мина, се скърм кълпат. Аз бях маленкичка, а пък тати свирише на гармошка. Аз не га наглаших да га видите, тя немецка гармошка. А синките руските ги раздада, а та си го оставя на памет. И також, зима на радиозела, дя Федя, дя Вася, хай Пашке ще пееш. И ма пуска да пее в нас. Майка ми се тебе дава, че ми се смяла майка ти. Майка ми се тебе дава, че ми се смяла майка ти. Че ми се смяла майка ти, на моите тънки дарови. Че ми се смяла Организаторите на концерта в село Валя Перший по случаю на дне на возрастнете хора включили в программу-то тези автентичные песни. Тази инициатива беше добре приета от местните жители, за что тя позволява да се възражда и да се сохранява културата на нашите предци. В град Тараклия живее Мария Павловна Сухинина. По професии учителка по математике и информатике, по настоящим пенсионерка. Когато я работала во Тараклийский кулеж, а после и в университет, започнала я да собира народният фолклор. Тази година нейната пырва книга со споговорки на българите от град Тараклия излезе от печат. Мария Сухинина посвещава този труд на майка и карай Мария Ивановна, която е била основният и информатор, чието думи «Де завряхте българския» винаги се чуваха, когато вкъщи говориха руски. Основният ми информатор беше майка ми. И
Трудно беше да се удържиш и да не отбележиш някъде си думите, които тя ги стръсват така изведнъж и точно на място. После тя беше много гостоприимна жена и идваха приятелките, кумшиките и като кажат, нещо си приказват или обсъждат някого и тя другата, едната спира другите. Ами казва, голяма апка апни, голяма дума не думай. И как да не го запишеш? Тя беше такъв човек, който една от рядки хора, тя страшно много помнеше. Страшно много. Тя не пееше, но пееше баба ми. И тя всичките песни ги помниш и ми ги каза на думи, аз ги записах. Имаме песни за песни. 45 точно си спомним, 45, може би малко повече, но някъде така. И приказки от нея записани имам. И тя, нейната реч беше много такава цветена, разцветена с такива метки изрази. Защото ние, като бяхме деца, никога не са ни възпитвали директно, да ни казват те прави, те не прави. Ами чрез контекст, т.е. някаква притча, някакви случаи подобни и ние трябва да си правим изводи. Но това си основните принципи на българската народна педагогика. Какви други информативни източници използвахте? Ами всичките, които ги виждах и ги чувах и записах. Аз отбелязах информаторите, но значи, най-много, най-голямата част това от майка ми. После кумшиите, роднините, маршрутката, като сядаш маршрутката или чакаш маршрутката и някоя бабичка, като каже нещо. Беше миналата година, бях си на бабичка и тя запас беды не чини, казвала свикървай. А аз това не съм го чувала и аз си го записах, после беше още нещо. Димитър Боримечков беше ми дал 200 пословици, той ги събирал там точно тематично за акъл, за ум. Книгата на Мария Сухинина съдържа около 100 страници, пословици, поговорки, фразеологизми и характерни изрази, които имат приносен смисъл. Всички те са на тараклийски диалект на български язик. Както рекал Оня или Стари Думи, така наричал пословиците и поговорките нашият народ. И днес в Тараклия повъзрастните хора често се служат со Стари Думи, като приказват поза обиколено, разчитайки на досетливостта на другите. А Мария Павловна се старае всичко това да го записва в бележник. И като чуеш някаква стара дума, която не си я чувал, това като, си едно като да намериш диамант. Например, има една поговорка стара. Гледай му акъла, че му мири кептаря. И една колежка беше ме запитала, какво значи кептар? Аз не знам какво значи кептар. Тоест поговорката я има и тя в смисъл, че трябва да погледнеш добрия човек, да го разбереш какво от себе си представя. Тоест мумири кептаря. Пък аз имам една любима група в Фейсбук, Бесарабия Буджак. И винаги там, значи, те разглеждат някакви неща и после думи казват как се казва и по различните села български. И оказва се, че кептар това е кюрче на тараклийски. И значи то си имало и думата кептар тук, обаче тя се загубила, а думата кюрче останала. А ние нали знаем, че в Тараклия идваха хора от четири посоки, т.е. имаше в Тараклия четири говора. Четири. И те вече са слили в един, са обединили. Но все пак има различия. И те дублети, като кюрчи, кептар и много други, те още, значи, това са следи от тези говори. Това е, което различавало българите
от разни краища на България, които се бягали от турците. Всички пословици и изрази в книгата са подредени в азбучен ред. Авторката съжалява, че не е имала време да направи обяснение за всеки израз или да добави речник. Аз бях коментирала част от изразите, но голяма част не са коментирани, защото има, които сложно да ги коментираш, трябва може би да имаш малко, да притежаваш талант литературен, може би, за да предадеш точно какво значи. А има такива, които загубени, аз не знам даже как да ги обясня. И само опитвах чрез примери да ги коментирам, защото иначе не знаех как да го кажа. Често вече смисъл е загубен. И като искаш да обясниш на някого друг, и вече, тоест, може да го обясниш в контекст, в конкретна ситуация, конкретен пример. А иначе, като е записан, тоест, например, има израз «свирим усетне с габрова пищалка». И аз питам майка ми, какво значи с габрова пищалка? Тя каза, тоест, вече напрасно да правиш нещо, напрасно да... нищо няма да се промени. Но какъв е бил точно смисъл, каква е тази габрова пищалка, вече не е известно. Пищалка от дърво, габър, ни тази дума вече нямаме за габър. Тоест има такива старинни изрази, които вероятно като толкот вече е загубен на този смисъл. И даже ситуациите, като няма да ги уточним, даже няма да знаем кога тия са използвали. И затова това е целта да се фиксират, защото много от изразите вече са в пасивен речник. Тоест, те са използвали от старите хора, а хората са поизнищя и те вече не се използват и не може да ги обясниш. И загубват се. Има ужасно интересно. Аз казвам, всеки път, като го чуеш, например, отивахме на конференцията и Иван Иванович Боримечков разказва там за една жена, която работи, Иванка, работи в театъра. А тя е сама. И нещо я питали, и тя казва, че не мъжара, не грижара, не топла вечеря. Тоест, никакви грижи няма. Не мъжара, не грижара, не топла вечеря. Тя е сама. Приказвахме с колежката и тя разказваше за някакви познати и казвам, а те не си вързват конети. Тоест, те не се разбират, няма разбиране помежду тях. И сега вече коне, кой държи коне, кой знае как ги вързват, но има те. После имаше и още дасимагари, самара ще сложат. И какво е това самара? Търсихме го после с приятелите в интернет, защото то се оказа, че самара, това, което на магарито не е запрекнато и слагат самара, т.е. на гърба му, да тегли. А между другото има много изрази с дядо Патаран. Който то дядо Патаран, не знам. Както казват, Пушкин знаят. И те, дядо Патаран, кой ще го прави дядо Патаран? Кой знае дядо Патаран? И удейтова дядо Патаран, не знам. После имаше още един израз. Врили керу петела, т.е. вървили работа. И аз у Пенчо Славейков намерих за кера. Това има цяла история за тая кера. Тя отишла да търси нещо, не е стигало, дошли до нея гостите, кумовите. И тя отишла по мълата да търси нещо, са забравила. Не знам, сол не нямала, какво нямала там, не мога да се сяда. Да сети в момент. И ти идват и казват, ври ли керу петела? Тоест, госбата готова ли? И чак оттам идва. Тоест, голямо впечатление правят тези изрази, които има ги и в България, и тоест 200 години е минало повече. Те са запазили.
Авторката си надява, че когато тараклийците взимат книгата в ръцете си, ще се потъпят в атмосферата на бите на своите баби и дядовци. Тя мечтае с всяко следващо преиздаване на книгата съдържанието ѝ да се допълва с народни песни, приказки, анекдоти, обреди, благословии, събрани също от старите жители на Тараклия. Най-много бих искал да успея да фиксирам това, което го има, да не се загубя. После живот и здраве, ние не знаем годините ни, колко, на колко гажа дой и те. Защото има идея още и за тараклийски речник, т.е. думите си ги събираме, старите думи. Има много интересно. И тези думи също трябва да се коментират, в каква ситуация се използват. Етимологията би било не лошо да се посочи. Така че живот и здраве има с какво да се занимаваме, с голямо удоволствие. Книгата «Стари думи от град Тараклия» е отпечатана със средства на фондацията «Български дух». Нейният председател Олег Косых е уверен, че това издание наистина ще стане реликва за тараклийци. Книгата я няма в продажба, но я има в електронен вид.